Да, той е много по-бърз от Пламен Николов. Сменя посоката, влиза в наказателното поле. Удар на Кичада и топката преминава на сантиметри от вратата на Евгений Александров. Догорци. Сега Кайсар остава за Марселиньо. Много добре свива топката. Марселиньо удари и спасява Евгений Александров. Втори хубав шанс. Горец няма победа в трите мача срещу Литекс. Една загуба и два равни мача. Сега първи шанси за оранжевите. Манолов връща топката. Тя не успява да бъде засечена от Армандо Ваюши. След това много бавно подходи и Юрген Джазула и извърши нарушение. Сега с сънародника си Кичада. Продължава нападението. Марселиньо. Прекрасен пас в коридор. Възможност за гол и отново Евгений Александров в рамките на правилата. Светослав Дяков добре се освободи и подава към Жуниор Кичада, който стреля 1-0 за Лудогорец. Минутата е 17-та. Светослав Дяков. Четирима бяха около него. Не успяха да го спрат. След това Александър Цветков спести сили и може би се оплаши да не фаулира Кичада. Центрирана топка за Мирослав Манолов. Той успява с глава да отклони към Асприля, който пробва удар, пробва и театрално да падне в наказателното поле. Край на нападението на Литекс. Ето го повторението. Тук се вижда, че Моци задържа с ръка своя съперник. Моци задържа за фанел, където тук виждате какво става. Мери Жуниор Кайсара, само Марселиньо вляво към него, отправя на топката, възможност за втори гол за Лудогорец, удар на Марселиньо и това е 2-0. Много елегантно, много красиво, много точно и 2-0. Свободно пространство имаше пред Марселиньо, разбира се, за засада и дума не може да става. Имаше достатъчно време Марселиньо да овладее, с външен фаут се взе топката. Вижте как, след което елегантно я копна над Евгений Александров. Шпиньо, Светослав Дяков с гръб към вратата. Навярно нещо заучено, да видим. Шпиньо, право в ръцете на Евгений Александров. Добре се измъкна, има възможности да шутира. Прави го топката, тупна коварно пред Владислав Стоянов. Петков към капитана Симеон Славчев. Той стреля с десния крак. Не се получи удара. Сега паси към Славчев. Той за Мирослав Манолов, който загуби равновесие. Все пак удар с левия крак, рикошет и ъглов удар. За купата да видим сега решението на Златински. Много хубаво центриран удар. И само късмета и Евгений Александров просто спаси отбора си. Инстинктивно протегна дясната си ръка. Добре се открива Джордан на удар с десния крак. Данило Асприля, добър рейд, влиза вече в наказателното поле на Лудогорец, освобождава се, стреля и Владислав Стоянов спасява. На ходилото след това елиминира и Козмин Моци, отправи удар към Владислав Стоянов. Напротив, домакините правят нова атака, двойно подаване, имаше ли Дуспа, да. С тяло срещу него, ето тук ще се види. Въобще не погледна къде е топката Пламен Николов, попречи да се осъществи двойното подаване или се от дъгата на наказателното поле халфа на Лудогорец. Златински удари 3-0 за шампионите в обратния ъгъл. Го замества достойно. Ето го изпълнението от ъгловия удар. Владислав Стоянов със страхотен плонж успява да спаси второ положение, при което Владислав Стоянов демонстрира своята класа. Отново ситуацията от място. Мирослав Манолов нанесе този изстрел с глава. Нямаше как да придаде повече сила на топката. Добра атака на Литекс с Златинов. Най-вероятно ще стреля. Прави го удар покрай вратата. Нямаха и късмет. Литекс и Том атакуват много опасно. Том сменя посоката, но твърде лек беше ударът му. Дуров да заходи зад гърба му. Продължава да играе сам Джордан. Пада на границата на наказателното поле. Топката попада в Симеон Славчев. Той обръща фронта на атаката. Удар от волева фаут. Центриране на Златински директно от тъглов удар. Гредата спаси Евгений Александров. За малко да бъде изненадан неприятно. Това е края на матча. Лудогорец спечели срещу Литекс с 3-0 за удоволствие на Кирил Домовчиев. А Марселиньо е играч на матча, избран от вас, уважаеми зрители.